GGBG и си играем ZombieCraft PvP.d. Той сервер е много хубав, дори моят приятел монстъра го играе вече. Няма много му харесва. Така че, наслаждавайте се. Да ми видите парота, името, нали, не ми го знаете, затова тази част с името с парота ще ги изрежа, затова наслаждайте се на клипа. Логин 28, не. Бъркам това. Као делам 2002 2805. Чакай, бе, сгрижили сме си паролата. Затова сега пак я напишем. Без искам да забрали сме си логина. Логин 2002 2805. Така. Логин 2 0 0 2 2 8 0 5. Ето, ето, гледаш в момента сервера. Това там е за... Чакай, от малко ме връща назад на сервера. Това е за битки с хората, нали? Тук сега не става да се тепате. Много яка, но 11-но. Следете сега, гледайте оти. Като направите слъка, седнаме като на компютъра. Чакай, бе, стрелата не ми извиде. От не знам, не ми се вижда. Бе. Тук не става сигурно да се използваха за брихмайче. А това кит... Тук... това кит тук си взимате айтемите. Нали първоначално... багнам стената. Нали първоначално тук ви пуска с... Отивате първоначално ви пуска с... Дървена братва, като убиете един човек, идвате тук и натеснете това пак кит след всяка битка. Ви дава по айтеми, нали, са ми даха. А това там е за хляб, това е за випове по средата. Аз все още не съм вип, трябва да убия още един диамантен екс, такива неща и ще стана вип. И така, това е за изденади ви си падат, на мен ни една не ми се падна за сега. Това е за зомбита джъмпове, джъмпмап, да скачате. Тук също има джъмпове, ама дека с бой хората ми остават. Това е по-веселата част. Опа, чакайте. Та тук не е за... Та тук не е за страхливци. Та е за силни сърца. И... Да ви кажа нещо, не забравяйте да се абонирате за мен. Кажете, ако искате да снимам на още такива матове, да сега ще направим битка. С кой, например? О! И гледайте сега, като на компютър как беше? Е, сега не ми изима. Бега, бега, бега! Мама ти е стара, мама ти е стара, мама ти е стара! Дядо, това не се слаби сърца. Опа, та факойна. Се стрела ми те паха. Тапа! Сега ви казвам, отивам. Не, шале, меча ми се бъгнал преди малко. Това с да покриваш, сега видите. На то му се устих. Ако искате, нали, там с хляба ви, там ви дават брадви. Кой иска с брави, кой иска с мечове, аз си избрах мечове, че е по-силен. Не бяха толкова с мечове. То сега ако дърно дай. Чакайте за малко. Е така по-добре. Ема, мац.
Ей, това не ще се купре. Хватай, той има камени вече. Аз го държа повечето пъти. Е, не го държа с зайците. Е, на F5 беше. Това е зле. F5 беше, дай ми господа. Не знам, губил съм треник. От една седмица вече съм играл този мап. Това ми е трудно, нали такова. Аз по една седмица, 3-4 дена не съм го играл. Сега за силно 10-ти път го играм. Не знам как би ходил само днес, затова с Diamantian X. Уж малко поиграм, дано да бием са. Чакай, цена на малко. Давайте, давайте. Давайте, давайте. Заради... Айде бе! Ис! Е, вау, така си. Защо гадния бут. Много хора го мразат, гайд сам така. Има никакви, има някакви деки им се бъгва, нали? Остават на по-малко... Остават на по-малко такова. Остават на по-малко. Той има лък, ама го трябва да го използва, не е точно сигурно. И клипът ще е кратък и това беше от мен. Ще само го убия този за финал. И това беше от мен и...